Здравейте, приятели! Аз съм Александър и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео продължаваме поредицата с български революционери и ще разгледаме Георги Бенковски. Преди да започнем видеото, ви напомням, че можете да се абонирате за канала с камбанката, ако оценявате съдържанието и искате още от него. Благодаря, а сега нека започваме. А ето и точките в днешният клип. В първа точка ще разгледаме биографията на Георги Бенковски, а във втора точка ще разгледаме цялата му революционна дейност. Георги Бенковски с рождено име Гаврил Груев Hlатев е български революционер и основна фигура в организацията на Априлското въстание. Роден е в Копривщица на 21 септември 1843 година. Има две сестри, Куна и Василия. Негов племенник е Махаил Маджаров. Има тежко детство, баща му Груил Hlатев е дребен и почетен търговец. Умира през 1848 година в Власотинци, място където се произвеждали конопени изделия. По-късно, неудовлетворен от тази перспектива, става абаджийски чирак. После се отделя от майстора си и сам залавя с търговията. През 1866 година вече е влиятелен абаджия. Нищо материално не му липсва. Скоро влиза в конфликт с османската власт. Георги Бенковски се запалва по революционното дело в Букурещ, където се запознава с Стоян Заимов. В началото на 1875 година се включва в дейността на Българският революционен централен комитет. В същото време участва в плановете за подпалване на Цариград, но акцията е осуетена. Там приема името Георги Бенковски, след като получава полски паспорт името Антон Бенковски. След разгрома на Старозагорското въстание се включва в дейността на Георгиевския комитет, който организира подготовката на новото въстание през 1876 година. Първоначално е назначен за помощника посто на 4-ти революционен окръг, но с харизма, увереност и умения на лидер бързо се утвърждава като водеща фигура, изтласвайки първоначалният главен апостол Панайот Волов. По-късно Бенковски разгръща широка революционна дейност, създавайки силна мрежа от комитети в Панагюрище и околните селища. Осъзнавайки стратегическата опасност от силни османски гарнизони в Пловдив, той се премества в центъра на окръга в Панагюрище. Активно агитира в селата, като успява да привлече значителна подкрепа за предстоящото въстание. След избухването на Априлското въстание на 20 април 1876 година, Бенковски повежда прочутата хвърковата чета, която нанася удари срещу османските власти и поддържа духа на въстаниците. След разгрома на въстанието той се опитва да се спаси, но на 12 май 1876 година след предателство попада в засада на мост над река Костина и е убит. Главата му е изпратена в Орхания, а след това в София, като доказателство за потушението на въстанието. Ето това е историята на един от най-великите български революционери, а именно Георги Бенковски. Ако смятате, че видеото е било интересно и информативно, може да оставите един лайк и да се абонирате за канала ми с камбанката. В следващия клип ще разгледаме по-обстойно всички главни български революционери, за които вече не съм направил отделен клип. Чао от мене и до нови срещи!